някой гадже имаш ли си? Не. Зависи кой пита. Не знам хората, които се интересуват от тебе. Ами, да речем, че нямам гадже. Що са нещата сложни между вас? Не са сложни, просто са неясни, може би. Ако се появи някой приличен, така, заможен господин, би ли тръгнала с него? Не е важно какъв е човека, дали е заможен, дали е обикновено момче, какъвто и да е той. Важното е просто човека да ми се хареса, да знае какво иска и да знае как да стигне до сърцето ми. За мен няма значение дали има пари или не. Няма как да стигне. Ако е беден, Ами, може и беден. нещо се замисли. Не, всъщност, реално погледнато, за да си с един мъж, този мъж трябва да има някаква възможност да отговаря за теб, защото не се знае в бъдеще. Не се знае в бъдеще дали, ако си с този човек, дали няма да имаш нужда от подкрепа, той човекът да не може да ти помогне.